Здравейте хора! В момента играем в Paradise, аз съм Холден БГ и сега ще играем PvP. Powerpaint. Така, мисля да скачам на този Дейвик. Но явно той мен няма да скочи. Екипирал съм се не много добре, но все пак е PvP. Да не умра. Много бързо ще се развиете в този сервер. Ще пратя IP-то и другите неща. Kit Start ти дава ето тези неща, сега ще ви ги покажа. Защото ми федър често. Значи дава ви този сет, този меч и две легендарки, защото аз сега съм си ги прибрал. Легендарките се продават по 500 в шопа. Аз съм си продавал няколко и съм си купил плошанки. Те са по 30-35. И те са ефтини, затова купувам доста и за да мога да играя PvP. И да. Значи тук има много лъжци, не знам дали това ще го излъжа. Еми... Може да ме... Но RPvP, да играем едно PvP. Скушливо е, скушливо. Ок, айде, излизам. Да се изпият, а? Айде, пам-пам. Ай го е страх нещо. Страх го е. Съм сигурен, че все пак имам две легендарки, обаче ако някакъв ми... Арбент. После аз снимам. Виж ми канала. Там съм написал Skype. Така. Аре бе, някой PvP елате. Никой не иска. Само един, и сега няма някой. Аз си изпих плошанките за нищо. Къде? Не, дойдоха май. Не, това е Африказон. Да. Еми ще отида на спауна да има повече хора. Защото сървъра сега е доста празен. Такъв на спаун. Това там е LARP SMS. Да, аре ще ви го покажа LARP SMS. Няма LARP ранг. Няма ранкове вече, мисля, защото вчера имаше LARP SMS и там имаше ранкове, но сега ги няма. Не знам защо. Сигурно са го затворили. Еми, ето. Кокит PvP. Айде, кокит. Извинявам се хора за кихането. Аре бе, PvP. Какъв. Добре, излизай. Или аз първи ще изляза. Само да... Не, тук не мога да ми скочат двама. Ти първи. Може ми скочат двама. Айде, умираш. Умираш, човек, умираш. Тъс как не умира, бе? Бате, той ска... Леле.
плячката, бе, плячка. Ай, ще изям една лега, за сигурност. Омага, лагна! Ай, сега, ай. Не! Бе. Аз мога да му избягам, обаче все пак и той изяда лега. Обаче на него ще му свърши. Но ще ми свърши по-рано, защото я изядох от началото. Да, свърши ми вече. Той е хак, май. Хак е, бате. Да, хак е. Свърши ми легендарката. Гониме. Добре. Фак. Добре, сега. Ослина. Добре. Айде, ела. Олеле. О, каск. Убивам го. Мисля, че той е хак, обаче... Супер. Убихме го. Добре, хора, убихме двама на PvP. Супер. Така, трябва да си приберем нещата, защото тук мога ми скочи... Може. Само ако си толкова... Трябва да станеш по-добър на PvP. Тогава. То всеки има щупен сет тук, бабате. Затова Kickstart е на 1 час, хора. Тъй, че ако си искате на 1 час си пишете Kickstart и ми пука. Така... Забравяй да пратя текстура в първия ми клип, тъй, че с този ще го пратя, обещавам. Не, аз го казах, реформа пак. Намерете го. Аре ще напиша в Home. В Home. Да си сложа нещата там, защото там си ги складирам. В Ender Chest са ми малко по-новите. За малко да ми щупат сета. Така. Малко са за сега. Дърво. Ender Pearl. Аз трябваше да си взема за случай, ако умирам. Да. Така. Живея с Хиро, де. Живея с Хиро, затова и той играеше PvP и аз и събрахме ги. Да, почти всичко сме направили. Значи тия глупости и другите, които... Това е... тук ще ги сложа. Доста меча, обаче мечовете по-лесно се намират. Добре, дай да се напълним с питки, така, с тренки, така и с изтенчиятки. Така, малко се напълних. И храна. Къде има храна? Да, сложих аз някъде, дето е. Добре. Workbench, ако има някой. Workbench за някой PvP. Така. Добре, че не изядох и другата ябълка. Тук що ли промениха Workbench? What the fuck? Escape. Аре ще му го дам. Точка. Посредата между... Така, Така не вили. Може да си ги ползвате, ако искате. Аз бях си кръстил един меч, обаче му убиха. Този Дейвик убих ли го, бе? Не го убих. Той даже не ми скочи този стрипър. Да скочи, ще му скоча и аз. Аре бе, скочи. Не знам колко легендарки има, защото някакви луди имат към 20. Хем убиват и хем на час седат цял ден в сървъра и пишат Kickstart като луди. И аз се опитам, обаче няма време да седя цял ден. Аре бе, то с май бот, не знам. Айде, аз ще изляза по-навътре. Легендарка ли?
Легендарка? Абе, той за малко да изяде легендарка, бат. Той е някакъв новак. Аре бе, аре. Не, иска да излезе. Фак! Орпен! Така, значи в едни сървъри беше малко по-шибано, защото след това имаше и лава отгоре. И ти, нали, тък, и като не можеш да се телепортнеш, чай да му приема на това, че ми прати на кокит. Добре, готово хора, тук съм готова. Приема съм. Какъв тон фрейм дроп. Добре. То Дейвик само бате... Не знам какво иска. Хем иска PvP, хем пишел. Арпента не скача даже. Стои си само в сейф зоната. Аз поне като напишал Арпент скачам. Тук има и хубава дупка. Хубава. Не мога да се бяга. Точно за 1v1 или 2v2. Защото понякога. 300. Аре бе. Излезе. Аре стига бе, бате. Това е клипът, това ще ми е първия PvP клип, който съм убил двама, но после ще снимам и в PvP България, но сега ще снимам в Paradise за малко PvP и за нещо друго, ако искате. Може да оцеляваме по-малко. Опля, аз малко падна. И да, он пак се махна, нали? Не. Изяде лек! Изяде лек. Ой, кокит. Кукичето. Айде. What the heck? Oh my god. Вау, добре. Хора, мисля, че трябва... Не. Вече 15 минути клипа, там някъде. Надявам се да ви е харесал. Ще има още поредици на PvP. Надявам се да ви е харесал клипа. Абонирайте се и чао!